Здравейте, здравейте! Пак съм аз. Нова доставка. Чакаме Tesla модел X. На колко беше? На 250 000 км. 18-та година. 18-та година е било топа на топа, защото е от по-редките модели. Поне на обява това, което съм видял на снимките, е Ludacruz, кой както го знае, версията, която е 772 коня и е с обдухване на седалките, което тия години е супер рядко. Друго какво? Обади се шофьора, каза, че всеки момент ще дойде при мене. Междувременно ето тук са колите за продаване. Айде бе, айде тръгвай надолу. Имаме една еска, две тройки лонг рейндж и стандарт рейндж и айде 3. Това е, което е налично към момента. Утре чакам още 3 тройки, като 2 от тях са капарирани, платени. И една ще има за продаване, ще ми остане. Малко ще ми се надуи главата. Тук тия баш сега се сетиха да косят, ама какво да правим? Поне ще бъде добре. Косачките си бръмчат яко. Чакаме. Чакаме. 7 местна. Хикса е 7 местен. Така че може спокойно да се регистрира на фирма и да си използват и ДРС-то. Ще видим вече в какво състояние ще бъде. Дано е добро. Пристига големия кораб. Топа на топа от Тесла 2018 година. Здрасти! Да гледаме как идва. P100D Демек перформанс. И това е как пристига колата. А не да отива в някой сервис да се реставрират, да се изправят тиники и миники и после ти я показват, ето, ама тя те пристигна, една бабичка е била карала само до магазина обратно. Да видим вътре как е. Мали. Яката работа. Това е супер яката работа. Бах ти газарията. Ток има малко, добре. Слизам. Много яка.
Да, малко по-скъпичка от другите, ама има защо. Я да видим кое има в багажника. Type 2 кабел имаме. И сега. Дай ми 2 минути. Само ръката си, че да ми пъкната. Кой е това? Аха. Я да видим тук. Интересно. Имаме адаптер за шоко, а зарядното не виждам къде е. Какво е това? Не знам какво е това. Сенник. Това мисля, че е сенник оригинален за отпред. Бъде, да видиш. А къде е зарядното е? Да мога да отпреда. Да оставя тук документите. Кой това е? Стойка за телефон. Някаква. Така. Я... Софтуер. Добре. Не е на 250, на 211, объркал съм се. Че коя чакам на 250, ама една тройка. Една тройка чакам на 250, добре. Сега. Карбон марбон. Седалките са супер. Бях те завърти отварят ли са? Мали. Сега заряд. Добре. Затваряме. Два ключа имаме. Имаме теглич. Тази е пълен комплект. Ето го и теглича. С ключа. Това е важно. Обаче зарядно йок. Много жалко. Добре. Как така? Преходника е тук, а зарядното го няма. Надявам се някъде да е пуснато, но никъде го няма. Пак ще погледна тук, да не би да съм изтървал нещо. Тук трябва да бъде в това. Това са му е чантичката. Обаче него го няма. Това се слага отдолу. Капачето за теглича. Няма. Ами ще подаряваме едно зарядно. Какво да правим? Значи, къде?
Бучка ми се зарежда, ще пусна някой апдейт да се апдейтва, ще я поизмия и ще наштракам снимки при да е заваляло. И така, за тази доставка това е. Оставям линк в описанието за колата, за обявата, да се намери нов собственик. Чао, чао!